Окей. Започвай татко. Живял преди много, много години един възрастен воденичар. Имал си той една воденица, едно магаренце и един котарак. Имал си и 3 сина. Голям, среден и малък. Не щеш ли от старост, воденичара починал. И тогава воденицата се паднала на кого? На най-големия син. Средният син взел магаренцето, а за най-малкия син останал котарака. Много му било мъчно на най-малкия син. На мен ми остана най-бедното нещо от наследството. Искам отново да се явим в съда, за да разделим отново това богато наследство. Но съдията не се решил да поделя отново наследството и за това най-малкият син трябвало да се задоволи с котарака. И решил той да си направи от котарачките косинка едни-2 хубави ръкавички. Оплашил се котарака, че дошъл краят на живота му и рекал на малкия син: искаш ли да те направя богат и знатен? Разбира се, че искам. Тогава, моля ти се, поръчай да ми ушият 2 чиста чизми. О, че защо са ти ще видиш. Ти ще видиш. Тук приказката лекичко трябва да бъде прекъсната, за да бъде вдигната главичката на това хубаво създание. Ето така. Великолепно. И знаеш ли какво станало? Ами, в това време минал обущаря. Обущаря, моля ти се, направи един чизми на това хубаво котараче. Веднага обущаря се взел с тази поръчка и ето го котарака с един чип хубави чизми. Ти допълваш приказката, ето по какъв начин се отблагодарил котарака на младото момченце. Взел една турба, взел и малко житце и хоп на една полянка, за да примами яравиците в турбата. Да? Успял той да напълни турбата с яравици и зарадвал царя. О, ле.